Мъртъв съм. Мъртъв. Здравейте, симпатяги! Това е екипировката ми за 20 км бягане в подножието на Стара планина. Къси гащи, шапка, гелчета, лакомства, часовник, пулсометър, раница и мех. Часът е 3:48. Отиваме към Казанлък. Времето не е най-приятно. Ние ще се явим на дуатлон щафета, като аз ще бягам. Тук изчаквам моят човек и започваме. До 10-я километър е само нагоре. Качихме се до най-високата точка и сега следва само спускане до края. Остават още 2 километра. Мъртъв съм. Мъртъв.